Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Няма как и да пропусна партньорите ми от Twinbet и да им благодаря за това, че ми предоставят промокодът Хекс, използвайки който вие може да получите първоначален бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро, при вторичен бонус до 50% и при трети отново до 100%. Може да го вземете само ако акаунтът ви е нов или не сте правили депозит до този момент. Линк към техния сайт ще откриете долу в описанието. Бъгнах. А вие не играйте казино, ако сте под 18. By the way, виждам, че моята кариера като тиктокър е залязла. Не съм качал видео от декември месец. Трябва взема да кача нещо. Както и да е, тук сме за друго. Давайте да видим на какво ще попаднем днес. Я да видим дали ще взема нов парфюм. Новата предобивка. А, така. Яко фръга. Нали? Тот направо. Красота. Да, я съм така. На лукс баци. Добре. Супер. Я да видим. Между другото, не знам за вас, но аз от миналата година се вманячих в парфюмите. И това горе-долу да мога всеки ден да мирише по различен и готин начин. И нали, не чак до такава степен, че да си купувам през месец, но преди да речем, ползвах само един, докато не свърши. В момента имам 8 и вече дори обмислям следващия. Мамо, ти просто не можеш да разбереш чувството ми за хумор. Мамо, излизам с колата, ела ме изпрати, защото не се знае дали няма да умра в катастрофа. Регнаме най-грайд, така ще смесим колко се може повече наркотици и първия, който умре от срък до запечели. Мамо, ти ще то не направи аборт с мен. Така нямаш да съм жив. А, мамо, ако знаеш как паднах човек, направо... А, да, нищо ми няма. Топ съм. Невероятно чувство за хумор имам, наистина. Мамо, ти просто не можеш да... Виж, ти поне можеш да правиш тия балки. Аз ако кажа такъв базик на баба ми, по-добре не. Volkswagen. Дръжката му стара в ръката. Виж, антитеф системата е перфектна. Имам да върша 1001 неща. Пак аз. Е, така. Завърти един дюбек, браво. Не си дъвча дъвката. Добре. Пичът е създал вулкан в домашни условия. Така като гледам. Е, добре. Аз бих го махнал това нещо от котлона. На то си кога не съм увярвал, защото винаги когато излизаме заедно, се прибирам сам. Гадничко. Баба ти върви по твоите стъпки. Да си ми виждала на поли тия хапчетата? А така... Здраво съм останала, много здрава. Е, бъди, учивам да тренирам. Айде! Ще блъска лежанка бабата. Да си ми вижда... Имам си маймунка, вашова кратунка, най-яте банани. Добре, много сладко бебе, определено. А тази песен няма представа коя е. Оф, излизаш природозащитникам. Чисто ми е, Димитър. Мале, виж колко е хубаво. Чисто. Виж колко е хубаво, виж. Природата. Вече вървим от един час. Може ли да спрем да пия малко вода? Да, разбира се. Пини. Ох, изпуснах сега пачката. Не те е срам! Може ли да ме пуснеш? Току-що по кукли направи? Не, ще да се го взема. Знаеш ли тази капачка колко време е нужно да се разгради в почвата? А? Океаните са вече замърсени. Те какво са виновни? Хайде сега. Нека сброим колко дръвчета има. Какво? Колко са? Ще броиш ли с мен? Не. А знаеш ли, че трябва през живота си да имаш поне едно засадено дръвче? А? Знаеш ли? За пореден път се убеждавам, че мястото ми не е сред хората, а сред природата. О, не! Ми така ги убива просто. Ай, това не го отичане. Запазената марка. Ема, размях се със сълзи. Ооо! Как е заспало? Много сладурско.
Това ми напомня на един случай, в който аз заспах в даскало. За хората, които не знаят какво е било ежедневието ми по това време, беше даскало, тренировки по футбол всеки ден, уроци, учене вкъщи, клипове. И да, обикновено ставах в 6:20 и си лягах към 1:02. И в последствие това нещо като се натрупа като умора, го избива и на първото ми заспиване в час. Ама наистина дълбоко заспиване. Милото бебенце направо си е забил главата в бюрото. Сигурно като се събуди лицето му ще е с едно ютие е минало през него. Не знам. Well, here we are, folks. What? January 21st, 2024. Welcome everyone to 2024. Замръзнал алигатор? And we have enough of a freeze here in Eastern North Carolina. We're here at the Swamp Park. Holy fuck. Скандално просто. Представяте ли си да си вървите на разходка и това нещо да го видите до вас? Малко крипи. Какво е станало? Защо е мокър? Ау! Представяте ли си отивате в публична туалетна и това ви се случва? Ужас просто. Те, когато бащата ти помогне, да Америка. Една много малка темичка за това, какво означава голяма мама за тебе. Ще може ли да кажеш така с 2-3 изречения нещо хубаво? И да сега ще е цял роман. А? Кой викаш си? Хей, веднага ще ти кажа, бе. Айде, пиши сега там, пиши. Ай сега в България да видим как я. За мен е едно така слънце в моите очи. Прекрасно едно, нещо! Защото винаги цвете. Една прекрасна жена, с която съм се прекарал вече 25 години и ме е дарила с най-хубавото и аз винаги ще я обичам. Тати, ти направо ме разчувства. Това госпожата много ще го хареса. Благодаря ти. И сега! Извинявай, че те прекъсвам, а с 2-3 изречения да ми кажеш какво означава мама за тебе, в твоя живот какво е мама, под класната мрънка и да напиша нещо. Най-голямата така, грешка! Майка ти ли? Давай. Майка ти вече 25 години ми пие кръвчицата, тоя вампир. Змия гърмяща и знаеш кое? Много хубаво си живях преди. Много хубаво си живях. Казах ли? Ама като дойде тя и оная вещица баба ти, животеца ми се сипаха. Животеца ми се сипаха, да знаеш. Абе, тати, аз това не мога да го напиша, бе. Знаеш кое ще напиша, ще излъжа, че жената на живота ти и много се обичаш и ще се разбирате много добре. Абе, вас в училище така ли ви уча да лъжи ти, бе? Я пиши, кой ти казвам. Кой преживявам. Тук е SOS сигнал. Само за една нощ прочетох цялата книга. Да, бе, брат. Добре. А, то няма много текст, май. Да, определено. Невероятно дълга книга, бих казал. Добре, определено като си направя къщата и механата, бих сложил една такава книга в нея. Това е адски добро. Може да почнеш да ядеш, защото не си намерил правилното нещо за гледане. Аз ям тия проблеми. Реално почти никога не гледам нещо докато ям. Хапвам си и дим да ме няма. Хезбуа! Оле! Пранкват го, че го подстрихват. Омале, изкара си акъва, миличкия. И веднага се пипа. Аз ви цаги дай. Много е готин той. Вас слуша са, дедак. Не бе, защо? Не прехраме ли малко, брат? Не, какво си мислиш, брат? На дидо някаква маска му казала, че нозрите му са кът на павиан и ма помоли да го снимам отдолу нагоре, да види, че не са, ама тя май не лъжи. Момчета, вие наистина не произлизате от Адам и Ева. Вие сте си баш от маймуните. Казай го. Всеки го има той е приятел. Да се замле. Само ми кажи, много ли е студено вънка? Да, ма някай по-бързо се е мазен клинче навънка. Направо съм взел на дядо ми шапката, на баща ми ръкавица съм сложил и пак замръзваме човек. Хубай, сега се обличам и се зам. Това ще отнеме половин час. Трябва да сложим шапките. Така. Обувките. Са, коя да сложим? Тоест пак той каза, че е студиона направи дбите. Добре. Якшето. Чакам, маняка. Абе, доста бързичко се облече, често казано.
Ай, майка му стара. Какво стара? А, загубча се. Опи, качулката. Ай, топ сам. Ескимос, браво. Ау, и стара лъжега навън. Ай, маняк. Се не казва, че е студено, е. Кога сваря се прооблича? А, what the fuck? Ай, лек, ти добри ли си, е? Гли, каква жега е, бе? Ааа, той го е излъгал. Какво става, брат ли? Кара си автогол, сега ще трябва да го изчака да се преоблече отново. Ще бряя когато си искам. Ще излизам когато си искам. Ще ям когато си искам. Когато искам, това ще бряя. Така каза приятел да ми се ран. Ще бряя когато... Веднага обаче го обърна към приятеля му. Видя, че ще захапе чехлата. Весо парцала. Само решават да станат спортисти и по-точно алпинисти и като за първи път да изкачат един връх 3000 метра височина. Mm-hmm. Само, че и двамата имали по един дефект. Един е бил много нервен, невъздържан, а пък другия е леко е заеква малко. Аха! Сега, тъй като нервен е нервен, върви бързо нагоре по баира, заеква ще не може да го настигне и решава да го извика. Ей, ипат! Ей, ипат! Ей, ипат! Ипат! Не, не, не! До там! Ей, ипат! Ей, ипат! Иване! Каза го, каза го! Кво се развиха такова? Ще падна некоя лавина ни за труп! Абе, па-па! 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 Стига пък, абе! Изморявам се, като слушам не можеш кача баира. Абе, па-па, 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 па-па. Стига пъка, бе, като се качим горе, ще ми кажеш, бе, ще успееш догоре да го изпъкаш. Стигат върха. Ко пъкаш, бе, ко пъкаш, бе. Абе, па-па, па-па, палатките остана долу, бе. Абе, ти що не ми каза долу, ми горе ми казваш, бе. На, а, на, а, на, а, лита, пип, пип, лита, ти ми казаха, така чим горе да ти го кажа. Ай сега заради тебе се връщам обратно и зия ми. Абе, не, не, а, не, не, а, не, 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 са не, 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 бе. Коня се не вирам, бе, 3000 метра нагоре, 3000 метра долу заради тебе. Абе, ма, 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 не мъка, е си на дължина време. Абе, сега нещо ще стане. Мъка! Уде, па, забрай ми палатките. Сега, мъ, не мъкаш, късен дължи го измъкаш. Си задолу палатките ги нема. Къде са палатките, ще убием, идиот? Абе, мама, а, мама, а, майтапа са, бе. И нека ви кажа, че това било последният момент. Е, не! Евала на човека, доколкото виждаме починал, обаче скандално добър. Та моя приятел ходи на работа и всеки път по обяд се прибира в къщи да си почине и след това отива обратно на работа. Mm-hmm. При което всеки път, щом се прибере, аз мога да разбера какво е правил той, тъй като винаги остава следи след себе си. Дали бе? Като, например, днес се е прибрал и ми е хапнал от моите бисквитки без захар, които си взех специално. Малко е хапнал! Тъй като съм на диета. Дай опаковки. След това е легнал малко да си почине на леглото, така да се опъни, завил се, при което пинал е малко количка и си е чистил зъбите с ето това конче. Го е оставил на бюрото. След това е сменил дрехите си, явно е бил потнат или нещо, преоблякал се. Е бързал. И за завършик е малко ходил до туалетна. Малко се ти оставил. А, любимото нещо. Аз бях навън днес цял ден, но съм спокойна, аз знам вече какво е правил днес. Моят е същият. Всички ли са еднакви? И аз имах един такъв. Аз нямам много неща на бюрото си. Не, не съм хапвал и не съм пивал нищо. Не, не знам за какво говори тази жена. Не оставям следи след себе си. Направо ставам да ги изхвърля, защото... Ей, сега се връщам. В смисъл, аз не ги хвърлям на земята и не държа мръсно около себе си. Но просто ги подреждам отляво, отясно, отляво, отясно. И понеже бюрото ми, така да е, имам три бюра около мен. И го позволяват. И аз си казвам, мога сега работя, ще го оставя, след малко ще го изхвърля. Минава един ден. Взимам си второ. Ще го оставя тука, после ще го изхвърля. И така до момента, в който просто съм се сетил, че наистина вече е време да ги изхвърля. И то това е главно на бюрото ми. Аз
друго в стаята нямам кой знае какво. Пепа? Моята сродна душа в момента. Няма как аз да че потанцувам, няма как да извикам танцорка, има 6 деца. Та за това съм извикала. Леле. Е, това е. Не очаквах да видя такова нещо през целия си живот. Пепа да играе ролята на танцорка. А дали е мъж или жена, никой не знае. Човекът взима да духа. Давай, надувай. Давай, надувай, надувай. Поемаш дълбоко въздух. Колко въздух, бе? Аз нямам толкова въздух, бе. Поеми дълбоко въздух. Пияне. В апарата ще вдишваш, няма да издишваш. Ами, ще ми казва да... Да поемиш и да вкарваш въздух в апарата. Ето, постара се, получи се. Колко ще отчетем? 0,93. Е, 1,95. 1,95. Добре, повече кое? 1,95. 1,95. Добре, съгласен, ма не е вярно. Това, ако... Съгласен, ма не е вярно. Се води престъпление. Чакай малко сега, аз бъда пиша. Каза, чакай, аз не вървя с автомобил, вървя пиша. Ако сте с автомобил, господине, това е престъпление. И за какво му го казва? Той го знае, очевидно. С този алкохол зад волана се води престъпление. Значи аз вървя пиша, това е престъпление, те ли? А? Заповядайте, тапичката. Не, не ми трябва. Заповядайте да се изхвърлите. Не, не вече е ваше. Не, аз съм... Не, не е негово. На кака супата търсиш кюфте? Вики, това е пилешка супа. Искам пилешка супа. Еми, това че е нали пилешка? Сега яди, даже и вече яди и десерт. Не искам так. Какво искаш пак? Такова. Какво е това? Пилешка супа. Еми яш? Ама, то има! Не искам за... Еми какво търсиш вътре? Кюфте. Кюфте търсиш в пилешката супа? Еми няма кюфте в пилешката супа. Мама утре ще направи кюфтета от домашна кайма, искаш ли? Айде на кюфтенцата! На дядо Гого, прасието. Да. Ще ядеш ли? Нали знаеш, че в пилешката супа има пилешко месо? Пилешко месо. В накака супа? Ама сигурно има и кюфтенца. Басовия че утре няма да и се ядат кюфтета, обаче... Ама не знам, склонен съм да вярвам и обратното, че ще ги хапне, защото... Не знам, това детенци изглежда толкова миличко. Старо, но златно правило, плюс инструкции. BMW. Как? Я да видим. Дали може да излезне при такива условия. Взимате щеката за маслото. Mm-hmm. На автомобила. И проверявате. Оле, оле, оле. Отиди над максимума. Не, не може. Значи не. Стоим си вкъщи. Ясно. Да си я знаете. Да проверява едно. Пича се прави на лама! Май се оплаши обаче! Там крум, ако беше 2023-та. Ало, какво става, бе, шмат, какви ги вършиш, брат? Не, брат, нищо, ама видя ли го тоя Никифор, какви ги качва в Инстаграм, бе? Моля ти се, откъде ще го следвам тоя муха, бе, какъв му Инстаграм? Никифор Долна Византия, ама на латиница. Какви ги качва? Бате, да я знам, тук вика, че е превзел цялата столица Плиска, брат, и че си палачо. Кво? Как така? Е, бате, тоя мухля нормален ли, бе? Саш, ще дойде и ще му извая за бите, разбираш ли? Ще направя скапана чаша от черепа му, разбираш ли? Скапана чаша! Ха-ха, бате, това ще е брутално. И ще е на стори! Не смей. Ето, брат, само да ми се зареди тела и ще му скапа играта, разбираш ли? Ще му разкажа играта. Добре, аре, чакаме те. Мале. Скапан муха, ушивам. Най-вероятно ще се пуснат и на битка в ТикТок, докато го правят. Е, няма друга такава като тебе. Да ми е честит рождения ден. Айде! Смело завърти! Вай! Смело! Изглеждаше толкова вкусна тая тортичка! Тях да остана много разочарован, ако съм на този рожден ден.
Аз винаги си чакам тортичката, но в случая нямаше какво да чакам. Знаеш, че не трябва да оправиш леглото си сутрин. Защо ли? Защото когато го направиш, създаваш идеалната среда за акарно развитие в твоя матрак. Разбрахте ли? Спим, отделяме топлина и влага, които ги запечатваме, когато си оправим леглото. Не го правете повече, ако искате да се отървете от тези малки гадинки. Така. За още интересни видеа. Запазвам си това нещо и ще го пуста на баба ми. Аха! Защо не си оправям леглото после? Вие докато пътувате до Дубай и докато си купувате апартаменти в Симеоново и не знам си къде си, някакви такива панорамни френски прозорци. Аз седа в моята скромна къщурка с леглото ми на земята. Чай на прозореца, тук си слагам възглавничка, правя си го, надувам музиката на колонка. Лягам да спа като бебе. Без да съм ходил, най-важното. Без да имам апартамент отгоре на топа на Бурдж Калифа, без да съм станала проститутка, без да съм била най-важното някога. Е, тук в тази скромност на мене ми е най-удобно. А, така, ева, браво. Радвам се, че има такива хора. Само минавам да кажа, че не е нормално училището да ми носи толкова много стрес, толкова много негативни емоции и толкова много да ме напряга всеки Божи ден. И не разбирам защо масово учителите се опитват да докажат на учениците си, че не знаят. Някакво... Ме ми е пределно ясно, че ти знаеш... И това също го има. ...години повече от мен. Нали затова идвам на училище? Не всички. Не е нужно да ми го доказваш всеки ден, на всеки тест и да ме караш да се чувствам като най-простото същество всеки един удобен момент. Не е нужно. Това имах да кажа. Това си е до човек, но да, наистина има такива шибани учители. Само минавам да кажа, че не е... Отивам тренировка. Ай с мен. Айде заедно. Може? Е. Ставай да тренираш, айде. Веднага. Не, не, няма желание, че... Намери желание. Създай ми. Дигни си, дебелия. Ау. Къпа. Имала една в десен. Ай с мен. Ами хора, до тук ще приключваме. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И благодаря ви, че гледахте. Ще се видим утре. Чао, чао!